Need a weapon. I need attachments. Someone has been here. يتنفسون بس توجهوا عليه. I need consumables. Head toward this point. I'm out. Need ammo. Head toward this point. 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 Help! Awesome. Thanks. Help! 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 Watch out! Help! Или го петалската игра, аз така я знам. И все пак. Някои хора харесват лига, аз например не я харесвам. И все пак. То какво дуня, бе. Вешевски на мен. Абе, Бушкари, не може да скачате никъде. Еми аз скочих. И Бушкари да отпустим. Пратихте резервацията, ти ми Не. отказа директно и аз по втори Marked път няма да location. ти Не съм ти пратя. отказал, но пак. Щом един път Той ми отказваш, каза, че втори играем път няма мома, да... брат, аз му казвам.
Харесвам страната на един. Кумбра венове минува. Ай, пока го умреш, ще го умреш си виновен ти, не съм аз. То всеки миналата път ще да му отида пускам, тук Оскар. да сме извън зоната, Аз взимам ти Късмет си. хеликоптера и отивам на камешки. В хеликоптер, бе, пак. Да бе, пламен, бе. Вие всички се повъркахте около повджето. Да те взимам ли намбре? Да те взимам ли? Не. Не. Този не ме Ти ще чак. мълчиш си. Не, думте се. Да умреш да. Ти ще Това ме вземе мълчиш. лошка. Охо, Емк. Охо, точно ти взем. Охо. О, кемпър от Кампър. къщата. Ако ме убият, ще те препсувам на майка, на баща, на Кой ранг стана, баба, бе? на дедо. Ама те На като убият всичко. ти, но аз не съм. Аз не съм те проклел сега. Аз много сказах, Ама ако ме кемпър от убият мен, къщата. ще ме напсувам и долу. Говорих за тебе. Аз говорих, че ти кемпър от къщата. Да, бе. Да, бе, той Ламбара много кемпи, бе. Айде и сери се ти и мълчи там. Тихо, Това пак е в Оскар. Кенефа, бе. Когато и да играя с него, или е в Кенефа, или Левка по Какъв кенеф, средата на бе, играта. Бог, умрял. Сега беше Кенеф, го се правиш много. А, не, има и друг вариант. И когато плющи. То друг вариант не играе. Ама то означава да е лесно. Аз съм леки гледам. Чакай да си сме на интернета. Ще ява майката на то интернет. Които са фейкови там интернет. Засича. Тук му е с 12. Аз чуда. Момичета. I Аз got чуда, защото играм supplies. толкова много FPS, бе. Аз съм си пуснал Какво така съм да си пуснал, снимам. бе? Не, пуснал си така да си снимам играта. бе. Параметър. Не закона. Бахура, бат. Ми да, базме полека да отивам в зона, брат. Какво да правя друго? 12. Ако му пътушко. Аре, стига, единичка, ще ти ева майката, педал скапа на ебан. Аз правите така, А? Мутант. Динозавърски мутант. Пред се, лошки. Кажи му на тос. Аз търся кола. Той китаец, какво да му кажеш, бе, на път. Какъв китаец, бе? Наркоман. Да, аз се дута, даре, бе. Не го знам точно с дъбето, ама знам, че да е китаец. Но че не е китайското, не, ама са си съседи. Горе-долу. Чак пак съседи, брат. Те са на един, но... Един е да байтате си райно от другия, брат, са съседи. Бе, думкай се, бе. Е, по съсед. Full attachment и на МК имам с тройка, скоп и четворка, помпа, петица имам, Да няма те кой да взимаме, бе, готин. Да те взимаме, бе. Абе, не го взимай, бе. Аре, бе, ще Абе, играем. не Украинка да Ще- си панеш, Дона, украинка да си панеш, ако го вземеш. Нали знаеш, че стане? Руснаките най-бе, ако не ме вземеш. Сега взема някаква раница, бе, Оскар. Аре, бе, пача. Аре, ще го направя, няма раница, бе, Оскар. Ми да беше утва, докато не бях. Виж както вижда, аз Дай така ми нямам твоето, това бе. неща. Е, Вошко. Няма изброя Ма, дайте ми азбуката една на раница. TikTok, бе. Няма изброя азбуката. Той не знае първата буква, ти ми I got говори. supplies. Знае, бе. Знаме, бе, го. Знаеш ли, че тук свалят с 2 патрона. Повече не трябва. И сте пари.
Аз едно не съм го играл там. Еми, откъде я знам? Аз миналия сезон бях Мислех си, видял че- към 200 точки отгоре. Само 200 ли? Но то това е нищо. Еми, и аз почнах към края. Това на ОМ, Какво? тук има DBS. Ти ако си бил в началото, то в края, брат. Как да взема Края това, по-лесно. То ако си бил в началото на ранга, Ма не бе, аз защото играх с един друг и паднах към 800 точки и после дигнах 1200. тогава си бил 400. Абе, какво правят тия хора на ясна поляна? Help! Ебали Не. мангалите, брат. Отива, умира. Дибо Борков за един оташ. Ни държа, Няма кажи. това, бе, брат. Какво да направят? Ти искаш Има- там... Имах едно умряло летящо, брат, дето се отидох там с него. Вземах го, брат. Они кемпарите седят на ясна и ни мърдат, брат, още в зона. И утват. Мани другото още утват. Много ясно, брат. Аз така играх с последните игри на моите рандоми. Те лутват извън зоната, аз играя, брат, че едно в чет. Той. Айде бе, Ти намаре. разбираш ли, че някой така, някой просто е така... Добре, си дига готино, ранг. че те убия, да знаеш. Няма да ти помогна. Аз се качва при готин. Готин да не ми крадеш колите, Ело, не се да не плаши, ме ело, бе. да не ми Ело, бе, крадеш не се колите плаши. и да не ме тролиш. Как от мене кара? Това? Хакър, фул 6, хакър. Как му 6 бе? Дъпната е. Екран беше фул 6. Не бе, на него му бъгва и му видя фулшеза. Бе то яки наркотици тиктока просто. То заради това. Да, то ми е стакто колата, аз трябва Оранича. неговата да извада. Да извада моите. О, така прави. Не ми бара колата, ще ми изкаже гориво. Няма барам. При всички. Само е О, ето ги тия дето му убиха. Умират от зона. Ламта и да умират в... Само е мърка. Аз ще оправя малко с теб бутнал. Аз имам горилка. Имаш газ? О, Аз... Не бе, това се казва горилка. Имам и бутилка с бензин. Уе, той единичката има две игри, намър, да не се притесняваш. Две игри, 0 уина, 0 топ 10, 0 нищо има. Всичко 0. Он само седи. Абе, ние ще ги убием бе, не се притесняй. Той готиният памът първ гейм и това учене. вземи си позиция. Ма... Защото смених ранка, бе, го пак. Аре стига си се оправдава и си вземи позиция. Чекам докато се насъпка, Добре, къде да взимам паркира. си. То се... О, бензин.